Намираме се в Младост 3, спирката на метростанцията. Ето сега тук, какво виждаме? Сметище. Чували са строителни отпадъци. Някакви дюшеци ли са, какво ли? Каманаци. Така. Сега тази метростанция вече не знам колко години откак е направена. Обаче, за да идват гражданите до метроспирката, вижте през какво трябва да минат. Ето, локви. Локви. Джунгли. Нали виждате? Обрасли. Каманаци. Трънки. Шипки. И кал. Много кал. Ето вижте. Кал, кал, кал. Кал колкото си искат. Така. Ето тук. Това се гази години наред, откакто е построена метростанцията. Години наред. Кал. Кал. И само кал. Няма паркинг. Коли идват тук през кълта. Наляво, надясно. Ето. Паркира. Кой къде може. Така. И сега ето пътечка направена. И хоп! Метростанция. Ето я метростанция Младост 3. Ето това е положението.